Доктор Меджидиев, кажете ни повече за съвместната ви кампания с столичната община в 24 столични ясли. Как протича тя към момента? Ами, тази идея за тази кампания се роди на базата на една програма Детско здраве, която Пирогов стартирахме преди 7 години. Да преглеждаме безплатно деца из цялата страна, в която вече около 9000 деца са прегледани в цялата страна. Заедно, съвместно с заместник кмета на Столична община Дончо Барбалов и председател на Комисията по здравеопазване Веселин Минев, решихме да стартираме безплатни профилактични прегледи в яслите, в последствие в детските градини на София. Като идеята е това дори да не е само кампанийно, а всяка година да се осъществява. Сформирахме екипа, който като вече за месец и половина, даже за един месец, сме прегледали 7 ясли, около 450 деца. Всяка седмица преглеждаме по 2 ясли, като идеята на кампанията е тази профилактика, специално в яслите, да завърши някъде до средата, края на месец март. И след това вече да започнем и детските градини. Идеята на тези профилактични прегледи е, че те не са обикновени, те са високо специализирани. На тези прегледи отиват детски оториноларинголог, детски травматолог, ортопед-травматолог, детски хирург, детски кардиолог, детски офталмолог, детски уролог от всички специалности. Целта е, ако има някакви отклонения или някакви начални заболявания да се хванат много ранна детска възраст, тогава са по-лесно възстановими и не се налага в последствие трайни увреждания при децата, не се налагат хоспитализации и по-тежко последващо лечение. Поне от впечатленията ни до момента нямаме кой знае колко тежки заболявания установени. Две деца открихме с някакви сърдечни аномалии, които веднага бяха поети от нашите специалисти. Имаше деца с изкривявания на промени в стъпалото, промени в гръбначен стълб, нали, които подлежат на рехабилитация, на диагностично уточняване от нашите травматолози. В моята специалност оториноларингологията имаше доста дечица с алергични и възпалителни риносиноити. Така впечатлението ни за не много болни деца. Продължава и националната кампания Детско здраве. Тя продължава като миналата година след посетените 9 града на България. Тази година ще имаме нови дестинации, в смисъл и други градове ще посетиме, където до сега не сме били. Впечатленията ни за преминалата година и за това какво се случва след като сме прегледали тези деца по провинцията е, че много се подобри комуникацията между педиатри, общо практикуващи в страната, с самите нас на ниво Пирогов. Децата се поемат директно, дори да не сме ги преглеждали вече. За тези хора има отворена врата към Пирогов. Правиме дори някои диагностични уточнявания и през интернет връзка, следими изследвания, уточняваме. Наши екипи посещават определени болници, когато има нужда от помощ на място. Аз като председател на столична колегия на Българския лекарски съюз, още с вземането на поста ми и на новия управителен съвет, който сформирахме, една от основните ни идеи беше да наблегнем на детското здравеопазване. Първа и основна идея. И втората поставена задача още от самата изборна конференция беше да върнем доверието на младите лекари в нашата здравна система, да им помогнем за тяхната реализация, да помогнем за тяхната специализация в страната. Затова преди 2 месеца и половина създадохме фонд лекарска взаимопомощ, с който се заделят средства и вече има една добра сума събрана в касата на Българския лекарски съюз на Софийската колегия, за да изпращаме на специализация в България и в чужбина наши млади лекари за подобряване на тяхната квалификация. Вече имаме договорни отношения с Бернския университет. На 11 февруари двама наши лекари заминават. Като най-ценното на тези специализации е друго, че те отиват лично при конкретните професори. Те ги поемат. Те не отиват в групи от по 20 души да карат курсове. Но това се поема на разноски от Фонда за лекарска взаимопомощ на Софийска колегия на Българския лекарски съюз изцяло. И режийните, и
таксите по специализации. И имаме поставени цели, които са с идеална цел изцяло. Това е една идея, която започваме да работим съвместно пак с Столична община. Провеждаме разговори с Българската православна църква за изграждане на болница на Православната църква в София, която да бъде от помощ на всички хора, които са в по-неравностойно положение, които нямат финансови възможности. Като не си представите, че това ще бъде някаква високотехнологична болница, навсякъде по света има такива болници, тя ще може да осъществява най-първичната помощ. Отговорността на Лекарския съюз е да организира екипите, които да работят в тази болница, да подсигури дежурствата, там да се осъществява първичната помощ, да може да се подсигури храна за тези хора, да се подсигури подслон, една първична нужда. А другото е тя да бъде основно социална. Но понеже ще ви дам пример, ето Пирогов, той в момента е една социална болница. На ден минават по 100-150 неосигурени болни, които не се връщат от Пирогов и се обслужват. Така че такава болница на Християнската църква, тя ще бъде подсигурена от другите софийски болници, когато става въпрос за хирургия, за реанимация, за високоспециализирани изследвания. Там няма да има нуждата от такива инвестиции. Тя просто ще бъде една социална тип болница, хоспис, не знам точно как да я нарека, процес ме на разговори. Националният рамков договор влезе в сила в началото на годината. Усещат ли се вече тези повече пари за здраве, за прегледи, които бяха отделени? Много рано да се каже дали се усещат тези пари. Много полезното е, че тези пари тази година, благодарение на добрата комуникация между Лекарския съюз, Здравна каса, Министерство на здравеопазването, Парламентарна комисия по здравеопазването, за мен като представител на Лекарския съюз беше добър резултат от подписването на преходните и заключителните разпоредби и анекса, който подписахме. И точно това, че тези пари няма да могат да се усвояват за каквото и да било и където и да било, те имат конкретно предназначение. Това, което договорихме, да не могат да се прехвърлят от перо в перо, а да бъдат така както са разпределени за болнична, извънболнична помощ, за медикаменти, за онколекарства, по всички пера по-отделно. И те са разпределени за цялата година. Така че още не можем да кажем, че се усеща повечето пари. Тепърва предстои да се направи частична реформа в някои лечебни заведения за по-добра работа, но при всички положения в предстоящата година аз съм оптимистично настроен за потоците, които ще влизат от Здравната каса и за тяхното разпределение.